Председателят на Народното събрание Никола Минчев ще остане под карантина не 14, а 10 дни, а контактните му лица 7 дни. Все още обаче епидемиолозите в столичната регионална здравна инспекция проучват кои и колко са те. Освен официални лица, има и други хора, които са присъствали като консултанти, като помощен персонал, така че не е ясно точно колко лица са присъствали. Всички хора, които са участвали на това събиране, вече са се самоизолирали, имаме данни за тях, в момента проверяваме какъв е имунният статус. Според заповед на Здравното министерство от октомври 2020 година, под карантина не се поставят контактни лица, които са преболедували COVID-19 преди не повече от 3 месеца. Именно на нея се позовава заместник-председателят на парламента Кристиан Вигенин и отказва да се самоизолира. Тестът ми за COVID-19 е отрицателен. Във връзка с това възнамерявам да продължа да изпълнявам задълженията си, като ще следя ежедневно здравния си статус. А от ГЕРБ определиха поведението на Никола Минчев за безотговорно, тъй като се е почувствал зле още по време на консултативния съвет. А председателят на парламентарната група на Продължаваме промяната е с COVID-19. Как председател на парламент? Приемам, че на опита ни се научи. Това е предимство на младостта. И му пожелавам успех. Но след като приятелят ти е болен от COVID, ти имаш симптоми, с коя къл отиваш да обезглавиш цялата държава. Това е безотговорност. Това е съвет за национална сигурност. Но в момента карантината се явява като едно спасително салче на президентство, правителство и парламент. Лидерът на Възраждане Костадин Костадинов пък заяви, че тестът му за COVID е отрицателен. Изрази и съмнение дали наистина Никола Минчев е заразен. Кажете ми на базата на какво точно обаче някой ще вземе решение да карантинира здрав човек. Що за безумие е това? Освен това, искам да разбера, действително Никола Минчев, председателят на Народното събрание, за тези, които не знаят кой е Никола Минчев, действително ли е болен от COVID-19? Мога ли аз да видя неговия лабораторен тест? Изолацията на част от министрите обаче няма да попречи на редовното заседание на кабинета в сряда, увери вицепремиера Корнелия Нинова. Колегите, които са под карантина дистанционно и онлайн, тези, които не сме присъствено, вече имаме и дневен ред на Министерския съвет, решенията ще бъдат взети. Докато чакат предписанието от РЗИ, президентът Румен Радев и екипът му също са се самоизолирали.